Здесь так. Как се разберете? Ами за право помощ, не искат да обжават, защото значи, че трябва да бъде за какъв повече да ги искат, че бъде, ще се печелят или не. Ако няма да... Вярвайте, хората обжават, не обжават от пасивност, а не е какво са пари. Значи, като имаш 200 лева глоба, хубаво, не дей да обжаваш, ще се случиш глоба. Вторият момент е, а че ти всъщност като водиш дело и се отмели за протест за задържане, хубаво е да сложиш все пак някакъв граждански иск, за да си възстановиш разходите. Когато спечелиш делото, съдът ти възстановява разходите включително за адвоката. Специално адвоката 50-100 лева се движи. Хубаво е да го запишеш черно на дело, за да може после адвоката да иска тези пари обратно, съдът ти възстановят. И държава такса и всичко. Въпросът е, че аз ви съветвам да искате и обезщетение. Обещанието се дава първо, ако е на закона за заповедта за задържане или ако самото изпълнение на заповедта за може да е закона за заповедта за задържане, но ако изпълнението ти върви зле, например да ти дадат адвокат и лекар, ти си много добър. Да, може да бъде партия и просто подава. Може ли първо да изключим всички записващи неща? Ай, сега първо. Да, съвсем си е добър. Аз не, съм против, че искам да записвам, за да знаете, после да се набере. Значи свирам боже, който си няма правил. Значи първо нещо не разбирам, защото като сме се събрали тук, почваме да говорим, само вече сме арестувани. За мен по-интересно е как да не ни арестуват. И как да ще ни арестуват. Мен ясно е как да вземем пари от държава. И ти беше нищо, че не правиш и пак да арестуват. Не, напротив, аз питах този майор ли беше, подполковник ли беше. Подполковник Николай Леков. Николай Леков, така. Реши да е лето на момент. За тези, които не знаят, значи на Лов Мос, връзка с Странджа. Така, ни арестуваха по-голямата част, всички бяха на тротуара вече. Тоест, аз не бях нещо нищо, обаче аз попитах, защо арестуваш и защо копираш, защо не ни арестуваш всички. При което... Сега, какво си да кажеш? Хората да не питат нищо. Не, може това ще кажа хора, питайте полицаите на място. Ако и не ви разбира. Аз искам да кажа нещо при жалбата, независимо от това, че правото се съдържа по време на правното основание на заповедта. И всъщност няма значение, че не си си взела адвокат, не си си взела, може да напишеш три изречения на бегове написани и съда да отмени заповедта заради това, че правото основание на заповедта. Така че не ти е нужен адвокат. Така е. Тема да обжалваш и целта е, може би, че колкото повече жалби се пускат срещу такива съдебни постановления, най-често цялата тази администрация, не само полицаите, всички, които пишат актове за глоби и наказателни постановления, те реално не познават закона и винаги бъркат правната квалификация и това в голяма част от случаите се причина да падне дадени акти. И затова най-хубаво да се обжалваме с всичко по-научно, защото с едно изречение. Има готово момент, ако изначално да гледате на тези клиенти и свидетели, какво са написали, мисля, че още